Защо чупиш знака? Защо чупиш знака, те питам? Когато го нямате право да ме снимате, по принцип. Така ли? Да. Кой си ти? Как се казваш? Няма значение. Има значение. Ти ми нареждаш, аз те питам кой си. Не по принцип, по закон нямате право да ме снимате без мое разрешение. Какво ще стане? Нямате буквално мога да ви се съдя. Добре, хайде да се съдиме. За снимата му? Да, хайде да се съдим. Нямате право. Кажете ми как се казвате, за да се съдиме. Няма Иван Иванов. Защо чупите този знак? Аз съм Илянка Петрова. Къде учиш Илянка Петрова? 118 години. Защо чупите знаците? Не съм много геймстър. Моля? Много съм геймстър. Много Съм геймстър. генгстър си. И знаеш ли, че тия знаци майка ти и баща ти ще ги платят и ние включително, които не сме ви никакви. Защото тези знаци се плащат с нашите данъци. Сега звъни на 112. Звънете, защото вие в момента знаете ли, че сте... Знаете ли... Не ви позволявам. Знаете ли, че в момента нарушавате закона? Не пипайте, госпожа! Ще ви съда! Ще ви съда! Съдете ме! Аз обаче първо вас ще ви съдя. Не вас, майките и бащите ви. Сега ще го пусна това в Министерство на образованието. Ще го пусна в Министерство на образованието, включително Министерство на вътрешните работи, на транспорта и на всичките там институции, където може да ви видят майките ви и бащите ви как чупите знаци. Добре. Ама това, че вие не сте чупили и сте... Моля ви се, не ме бутайте така. Какви гангстери сте вие? На какви се правите? На гангстер. Ма как се правите на гангстери? Гангстери има тук, гангстери. Гангстери ще правите